Сега започваме. Първата среща ще бъде в края на седмицата в Белград. Събираме се четирмата министри, заедно с президенти и вице-президенти на футболните клубове. Започваме работа. Много сериозно лоби в България, много сериозен интерес от Олимпийския комитет и игрите да се проведат тук в София. Най-малкото, защото ще остане голямо наследство за софианци, нали, като се направи, като се направят съоръженията по Витоша. Работиме много усилено. Края на месеца трябва с нашия екип да посетиме Лозана, да може да срещнем заедно с екипа на президента Бах, които да ни помогнат за подготвянето на документи. Трябва да свършваме домашното просто. Министъра на младежта и спорта Красен Кралев откри петия международен турнир по тайквондо за Кубата на посланика на Република Корея. В него участват над 550 състезатели от България и чужбина, които показаха своите умения в различните дисциплини – спаринг, пумсе и хан маданг. Това е един от турнирите, които всъщност създават шампиони, тези на които ние трябва да обърнем внимание. Тук е една такава първична селекция на важните участници. По-важното е, че той е като един така витален паметник на българо-корейските отношения. Мисля, че ние сме едни от най-активни в купата на корейския посланник, които се организират почти в целия свят. Но мисля, че България е една от най-активните, защото има някои места, където това е проформа, докато ние наистина се опитваме да го превърнем в нещо сериозно. На откриването присъстваха посланника на Република Корея, негово превъзходителство Джънг Джингю, председателя на Българската федерация по тайквондо Слави Бинев, ректора на Националната спортна академия професор Пенчо Гешев и легенди на този спорт с най-висок девети дан.